Ако гледате това сега, това не е съвпадение. Това, което ще разкрия в следващите минути, промени живота на стотици обикновени хора и може да промени вашия завинаги. Но трябва да ви предупредя, че това видео ще бъде премахнато точно след 48 часа. Защо? Ще разберете след няколко минути. Погледнете около себе си. Познавате ли онзи човек, който винаги има късмет? Онзи съсед, който е спечелил 3 пъти от лотарията? Колегата, който изглежда като магнит за пари, междувременно вие работите двойно, жертвате се, пестите, а парите просто се изплъзват между пръстите ви като пясък. Това е разочароващо. Не е справедливо. Но какво ще кажете, ако ви кажа, че не става въпрос за упорита работа? Не става въпрос за съдба, нито за късмет. Има код, специфична честота, 5 числа, които, когато се активират правилно, пренареждат енергията около вас и карат Вселената да заговорничи във ваша полза. Изглежда невъзможно? И аз така мислех, докато не срещнах Дона Антония, 92 години, италианска имигрантка, пазителка на тайна, която е преминала през векове, преживяла войни, минала през крале, светци и духовни учители. И днес достига до вас. Тя ми каза нещо, което никога няма да забравя. Не става въпрос за гадаене на числа. Става въпрос за привеждане на енергията ви в съответствие с източника на всяко изобилие. Числата са само ключът. Вратата е сърцето ви. От началото на цивилизацията числата винаги са били нещо повече от математически символи. Египтяните са построили пирамидите, използвайки свещени числови пропорции. Кабалистите са разработили цели системи, базирани на вибрационната сила на числата. Но именно цар Соломон е овладял напълно това знание. Зад легендарното му богатство се криеше тайна, която малцина се осмеляваха да изследват, вибрационен цифров код, запазен в древни ръкописи като ключът на Соломон, предаван от учител на ученик в тайни церемонии. Когато съчетаете определени числа с чиста намерение и истинска преданост, създавате вибрационно поле, което привлича това, което наричаме късмет, но всъщност е енергиен отговор на Вселената към вашата вътрешна чистота. Тези числа са портали, които настройват вашата вибрация, за да резонира с възможности, изобилие и положително финансово движение. Преди няколко години бях в дъното, затънал в дългове, без работа от месеци. Тогава срещнах Дона Антония. Тя ми даде 5 числа на Соломон и ме научи на цялата методика. В началото се съмнявах, но тъй като нямах какво да губя, реших да опитам. Първите седмици нищо, но продължих. Визуализирах числата всеки ден. Записвах ги на специални листа, медитирах върху тях, залагах, използвайки техните комбинации. Тогава започнаха промените. Първо малки, печалба от лотарията, после един стар клиент ме потърси. Стар дълг беше изплатен неочаквано, докато през втория месец оцелих 5 числа във важно състезание. Беше достатъчно, за да изплатя дълговете си, да ремонтирам къщата си и да започна наново с достоинство. Мария Консейсао, 73 годишна пенсионерка, която живееше с минимална заплата, спечели 2 пъти от лотарията в рамките на 3 месеца, след като приложи метода в продължение на 40 дни. Карлос Едуардо, автобусен шофьор, затънал в дългове, днес има собствен транспортен бизнес и 3 изплатени превозни средства. Има стотици документирани истории и сега дойде моментът, който чакахте. 5 свещени числа на Соломон са следните: 8, 16, 22, 27 и 33. Запишете тези числа, пазете ги внимателно. Но внимавайте,
Не е достатъчно само да знаете числата. Трябва да знаете как да ги използвате правилно. Първо, когато се събудите, още преди да станете от леглото, визуализирайте тези 5 числа в продължение на точно 3 минути. Вижте ги да плават в ума ви, обгърнати от ярка златна светлина. Почувствайте енергията им да влиза в тялото ви. Второ, напишете числата на бяла хартия с син химикал 8, 16, 22, 27, 33. Сгънете хартията 3 пъти и я носете винаги със себе си, в джоба на ризата или в портфейла, колкото се може поблизо до сърцето ви. Този лист ще действа като вибрационен амулет. Трето, всеки път, когато залагате, поставете билета на чиста маса, сложете ръцете си върху него и се молете. Визуализирайте 5 числа, които блестят върху билета, енергично отпечатани върху хартията. Четвърто, използвайте тези числа във всичките си залози, комбинирайки ги по всички възможни начини. Играйте с 3 числа, с 4. Обърнете реда, сумирайте, умножете. Важното е тези 5 числа да са винаги на лице. Пето, и това е от основно значение. Дайте искрено обещание, че когато спечелите, ще дарите определена част от печалбата на тези, които се нуждаят. Може да е 10%, може да е 5%. Важно е искреното намерение да споделите изобилието. Това отваря каналите на всеобщата щедрост. Този ритуал трябва да се следва точно 40 последователни дни. Защо 40? Защото 40 е числото на пълната трансформация. Исус пости 40 дни в пустинята. Мойсей прекара 40 дни на планината Синай. Евреите скитаха 40 години в пустинята. Ной е преживял 40 дни и 40 нощи дъжд. 40 е времето, от което Вселената се нуждае, за да пренареди обстоятелствата около себе си. Внимание, много хора споделят, че в началото трудностите се увеличават, появяват се неочаквани сметки, възникват проблеми от нищото, но това не е знак, че методът не работи. Точно обратното. Това е като пружина, която се компресира преди да скочи. Това е изпитание на вярата. 72-годишният Хосе загуби всичко в една грешна инвестиция. 3 седмици след като започна ритуала, животът му беше само нещастие. Колата му се повреди, отиде в болницата, мобилният му телефон беше откраднат, хладилникът му се развали, почти се отказа. Но нещо вътре в него му каза да продължи. На 4-та седмица телефонът звънна. Беше стар бизнес партньор, за когото мислеше, че е изчезнал преди повече от 15 години. Инвестиция, която бяха направили заедно преди десетилетия и която Хосе беше счел за загубена, се беше умножила по невероятен начин. Повече от $500 000 реала, пълна промяна в живота му. Този метод не служи само за печалба от лотарията. Той привлича всякакви възможности, важни срещи, неочаквани сделки, забравени наследства, работни места, които се появяват от нищото. Това, което всъщност активирате, е честотата на изобилието във всички аспекти на живота ви. Но всичко зависи от едно единствено нещо – вашето намерение. Ако желанието ви е движено от чиста алчност, методът не работи. Универсалните закони не отговарят на ниски вибрации, но ако желанието ви е движено от повисша цел, да се грижите за семейството си, да реализирате истинските си мечти, да помагате на тези, които се нуждаят, тогава Вселената отговаря с изобилие. И сега в този момент вие имате в ръцете си най-важното решение, което можете да вземете. Можете да продължите да живеете по същия начин, да се оплаквате от липсата на пари, да обвинявате лошия късмет. Или можете да направите акт на вяра. Ако сте стигнали до тук, това не е случайно.
Вселената е замислила така, че да получите тази информация точно в момента, в който най-много се нуждаете от нея. Копирайте числата веднага: 8, 16, 22, 27 и 33. Започнете ритуала днес. Не чакайте понеделник. Не чакайте следващия месец. Започнете сега, защото сега е моментът, който е избран за вас. Напишете "Приемам" подолу, ако сте готови да поемете този 40-дневен ангажимент. Активирайте звънеца, защото след 40 дни ще направя видео с мненията на всички, които са приели предизвикателството. Оставете лайк, ако това съобщение е докоснало сърцето ви. 5 свещени числа са преминавали през хилядолетия, за да стигнат до вас. 8, 16, 22, 27 и 33. Методът беше научен, пътят беше показан. Стотици хора вече доказаха, че работи. Изборът е ваш и той ще определи дали след 40 дни ще живеете същия живот като винаги или ще започнете ново пътешествие на изобилие и просперитет. Вашият нов живот на изобилие започва сега.